В разговора Бойко Борисов е посочил, че приобщаването към Европейския съюз изисква установяване и утвърждаване на добросъседски отношения, при които няма нерешени политически въпроси, както и стимулиране на регионалното сътрудничество по общи проекти в сферата на енергетиката, сигурността и инфраструктурното свързване. Дискутирана е и темата за миграцията, като беше отбелязана необходимостта от ефективно управление и контрол на външните граници на Европейския съюз за сигурността на съюза и безпроблемното прилагане на правото на свободно движение. Заедно с това премьерът Борисов е заявил, че присъединяването на България към Шенген остава приоритет, който ще засили общата европейска сигурност. Дунавската стратегия, Брекзит, многогодишната финансова рамка, механизма за да сътрудничество и оценка също бяха в фокуса на разговорите между българския премьер и немските депутати.